Сигурно доста хора от вас имат поне веднъж годината именен ден. Мен питате ли ми като имам 2 именни дена? Точно така. Днес сме 14 октомври, аз имам именен ден. Именен ден. И го забравих отново. Тук обаче трябва да благодарим на Симона от моя клас, която ме подсети, за което много ви благодаря. Какво е чувството да забравиш именния ден? Не ме питайте, защото всъщност добрата страна, че поне не си забравям рождения ден, който е на 10-ти. Все още го знам. В този именен ден направо, значи за трета поредна година аз го забравям. Какво? Тоест четвърти път, трета година. Обърквам ви, сигурно да, знам. Аз съм толкова просто да си забравя именния ден. Май, и така изглеждам с очила, които нося вече. Преди носих очила, но с тях изглежда като тапанар. Срама е да си покажа, но аз поне съм добър, ще ви покажа. Това са старите ми очила, за които ме кефка, че можеха е това. Днес няма да ви държа много, това е от бонус клипчетата, които аз правя понякога. Да, честито. Първо, вашата цел е долу в коментар да напишете кога имате имен ден. И случва ли се да го забравите, защото понеже аз имам някакъв навик да го забравям. Миналата година ме напомни чуята по-английски, по-миналата ми напомни и мой приятел, пък тази година е една мой приятел. Котката. Нали ми четеш имения ден? Аз няма какво да кажа, аз съм отчаяно зле, аз съм бавен, аз съм ретарнат, аз съм хиляди думи, в които се описвам. Напишете долу в коментарите дали ви се е случвало да забавите нещо важно, освен рождения си ден или ми. Забравил съм да си пиша домашни, това не го се е случило. Забравил съм си да си взимам важни неща. Преди път, помням, че бяхме на снимача, когато снимахме филма, помня, че бяхме на една планина. Дари ми пръста. Ти си лежал. Абе, еми ти не си лежал, това искаш ти го да главата. Добре де? И нали снимаме? И аз вана камерата, какво? Забравя съм да взема батерията. Аз бях я сложил да се зарежда и тя беше станала тук, аз я бях оставил, нали, да се зарежда и бях я забравил. И беше много кофти, защото това трябваше да се връщам специално, да се връщам, което беше много тъпо и загубих тогава много време. И да, извинявам се на Ангел, защото той много страдаше тогава. Колко често може да ви се случи? На мен ми се случва постоянно. Аз обвинявах Йован, че забравя, но като замисля сега, аз забравя в момента. Забравя твърде много неща. Просто аз сещам бях гледал един клип, дето някакво момиче почва да говори, темата е нещо, снимките във Фейсбук, оригинално. И тя като почва, снимките във Фейсбук, забравих. И аз имам такъв клип, но не сещам кой точно беше. Окей, дано клипа ви е харесал. Можеш да, ако ви се случва да забравяте, може да дадете им палец нагоре. Бабочката е милконрата. Окей, айде. Може да видите новия ми обектив, колко е хубав. Секси, като мен.